Значителен брой са и сигналите от граждани за ледени висулки, падаща снежна маса, както и парчета бетон и мазилка от фасади на жилищни сгради. Служители на звено контрол и обществен ред и различните административни бюра са съдействали на граждани за обезопасяване на част от сградите. Подадена информация за агресивни кучета в района на площад Берое. Проверка извършена е по направен сигнал за задушлив дим от помещение в квартал 3 Чучура юг. Екип на контрол екология и чистота е установил, че става въпрос за гараж, който се намира в сградата на бившия супермаркет Диана в квартала. Същият е отдаден под наем. На горещия телефон е сигнализиран още за изкривени капаци на шахти, наводнено помещение, за силна музика от заведение и шум от строеж. Община Стара Загора отреагирала на сигналите, за които има правомощия, а останалите са насочени към компетентните органи. На гражданите е върната обратна информация.